На 7 ноември в Лондон Нисан най-сетне показа второто поколение на Кашкай, пазарният лидер в сегмента и най-доходният модел за японците в последните години. Над 2 милиона бройки от първия Кашкай бяха продадени от 2007 насам. Надеждите за второто поколение да се представи още по-добре, призна главният изпълнителен директор Карлос Гон. Това би помогнало на Нисан още през 2016 да измести Тойота като най-големият японски производител на европейския пазар. Също като първото и второто поколение на Кашкай е проектирано и ще се произвежда в Англия. Колата е с 2 см по-широка и с почти 5 см по-дълга от предшественика си. Просветът е намалял с 1,5 см, но позицията на седене всъщност е по-висока. Ясен знак, че потребителите на този тип автомобили не си ги купуват за офроуд, а за повече самочувствие на пътя. Новият Кашкай ще се появи в продажба от февруари до година и ще предлага множество нови системи за сигурност, начало с комплексната Safety Shield, вече позната ни от Nissan Note. Ще видите повече за нея в колела през декември. Дизайнерите са запазили силуета на първото поколение, но с по-изострени и агресивни черти. Интериорът е по-комфортен и просторен. Багажникът е пораснал малко до общо 430 литра. Съвсем приличен показател за 4-членно семейство. За сметка на това Nissan повече няма да предлага удължената версия Qashqai Plus 2. Най-съществената промяна засяга двигателите. Базовата версия заменя стария 1,6 литров бензин с 1,2 DIG с турбокомпресор. До година ще се появи 1,6 турбо с мощност 148 конски сили. Дизеловата гама включва добре познати 1,5 DCI, допълнително модифицирани и с завидния разход от 3,8 на 100 и малко по-мощния 1,6 DCI. С него можете да си поръчате и задвижване на четирите колела, иначе Qashqai е с предно предаване.